Здравейте, потребители на VBOX YouTube, аз съм Кейтулс, днес снимам 6-тия си епизод в моята поредица и ще правя ферма за крави, овце и предполагам за прасета. Така, аз преди да снимам клипа събрах малко материали. Значи да я почнем вече. Тук да намахна малко дърта. Така. Така и както пише долу в коментарите на 20-30 гледания, ще качвам нов епизод. И винаги и качвам, като стана 20, по принцип 20 няколко и качвам нов епизод на малко дърт. Да затворим така. Така. Махне малкото с вода. Така. Така. Сега, да започвам. Да обработим днес. Малко дърво. Чуя се аз колко да играя. Мисля тебе. Така. Значи, тя ще е повече широка, защото 3, 4, 5, 6, 7, може би 10, 11, 12, 14. Едно, две, три, 4, 5, 6. Посветли. Давай. Значи 1, 2, 3, 4, 5. А, нет. Така. Значи 1, 2, 3. О, супер, точно че. Значи. Така, и пак става нощ и почва да ме дразни. Да отида да лягам. Защото през нощта не се работи. Пак има една голя. Тук само една голем са. Спомват. Значи къщиката мене макевка да си направих. И ако стана. Успя да се получи. Не, честно да ви кажа, най-много макев да живея в село.
Някак си ми е яко. Право не мога да пиша. Така. Другата вакаста не съм сложил. Честно да ви кажа, където ще се прави по-лесно. В моя сервер правихме спаун. Беше супер лесно. Опа. Така. То ще има удължение, то не е само ти. Още дърва. Така. Малко е мъничка, но няма проблем. Така. Нали трябваше и днешка телефон, ще държа провизиите да. Ще го измисля там, често ще има глупости. Ще нареди пък трите с животните. И те ще го удължа малко. Ще го ограня един покрив. И назад ще има оградки, те да си излезат. Според планове ще стане яко, но до сега не съм го правил. Аз почвам повече да измисля движение. Те малко дърт. Ще им трябва. Махни сега. Още не съм направил дом. Ако си играя да проверя участите, трябвам някъде. Така и племешки глупости. Дърт. Даже за 59, още няколко е рано. 58. Ставки 5. Ще ги пусна те се стакват. Така, за те да продължавам аз. Така. Продължаваме с фермата. Така. Така.
Така. Така. Сега да го затворя на цяло. Така. Да се надявам, че стане някой, защото иначе трябва да говоря. Така. Сърцето взет хубаво генерал, само дето нямаше... наковалня. Да. Извинете, мъчках на толкова така много. Случва се по някой път. Не! Къде се... Аз съм още. Така. Добре. Тъй. За сега добре стана. Не! Сбърках пак. Гъта птица. Нищо. Тъй. Така. Тъй. Не мога да има човек. Няма никакъв шанс, те са някакви... Не знам как ще почват, но яко се легаят. Така. Чува се такова в Майнкрафт няма птици. Трябва птици да измислят. Аз спасявам шумника за птици. Значи... Колко грам държим за 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 17 купчета. Как ще ги разделя? Трябва да се 18. И дай да чупя. Да го големявам с едно купче. Какво се прави, като ни броя? Тъй ще. Аре, по-бързо по-живо. Значи, аз в този епизод само ще направя, защото няма да стигне времето. Господи. Така. Така. Стига.
Хубаво, че по не объркаш ли ми светне. Така. Аз тя пак ли става нощта? Тя някакво топчия, много мъгръз. Много бързо става нощ. Нали, дядчо? Не, зато къща случва с една врата вече. Видяхте за хубава къща и всички са нанесаха вътре. Къде на къде? Не сте чуван клинч. На тези краката ти мършат за... Глупа сега. Не, пак не да има да. Все обеселен ще е тъп. Много тъп. Давай. Я се успя вече. Днеска се бърха на време. Сега се доспя. Те. 18 на 3. То пак не се дели. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 11 татка. Някъде са 6. Дай за край тези 6. Така. Добре. Тук те примерно са прасцета или кокошки. Там ако са кокошки, тук са прасцета и тук най-вляво са крави. Те. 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 Едната вратичка. Сложа табелка после. Примерно какво има вътре. Тут стига фермата, аз съм 2 епизода трябва да я правя. Защото аз в принцип не снимам повече от 30 минути някъде. По-малко снимам, а повече не. Някъде спочва да става тъпо. Много дълги клипове. Пък не знам, че не на всички им харесва да са някакви дълги. Да, ако искате, пишете в коментарите долу по колко минути да ги снимам. Няма проблем, който харесва повече, който по-малко. Всеки има различен вкус, но може всички да имат един същ вкус. Нали? Значи... Те. Нали всички са с различен вкус? Пишете долу колко минути ги снимам. Ако искате, пишете в коментарите какво да направя, да ви харесва. Вече аз се чудя какво да правя. Ферма ще направя.
Но аз още не съм намерил диаманти. Сигурно преди да почна да снимам ще копам. И ако намеря диаманти, като снимам, тогава ще ги щупя. То той е тъй няколко епизода, то за... само в мина и просто супер тъп човек прави минус. Две, три... Башко смешно казах. Къде се знаеш, че няма да излезе точно. Да. Точно те ще оставим в следващия епизод да правя покрива. Както ти знаех. Кой да кажа друго? Не се сеща. Не знам, може и време да ми стигне да направя покрива. Както ви казах, не искам да стават клиповете някакви дълги. О, трябва да ми е врата. Бе, кой ще ходи сега за къщата? Значи... един крафтинг. И още една врата. А! Ма кравички, не там. Лодка. Не си оцелила място обаче. Зе. Зе! Ай стига, за кой ще излезеш през вратата? Тясно ли ти? Ай, дай ще го гледам. Ай, сега излезе. Вътре стой! Няма да излезеш. Така. Така. Да. Як става? Бе от някакви неща, които съм правил, пак бил. Така. О, така. Да. Така. Така. Остатъка съм спуснала. Тъй.
Беякста пак не туп. Майнкрафт беги. Да. И аз скоро в някой епизод ще рекламирам сервера ми. Стига, за какво става са? Дали върля твърде бавно. Така, само тук да довърша и да върля да лягам. Чиста нощ. Така. Да върля да лягам. Той за коня зомбита. И аз съм ги спря. О, да, съм ги спря. Нищо сега не ги пускам там. О! Да. Сега... Значи... Трети... Да. В следващия епизод ще направя покрива. Защото сега... Не ще да се бързам за закон, така да правя покриви и глупости. И тем подобни. Диги слагам място, но... Така... Махни са кравички. Ако ще бега, избегайте сега тия момента. След се е паднал. Няма да имаш втори шанс. Да. Е била. Така... И тук така ще го направя. Те. Изглежда, че за край ще стане най-голямото. Хорошо, но... Така.
И те крачи ще сбягат, да не сложа пълната коза могат да прескачат. Или я по-добре да сложа пълния фенс. Така. И остана. Ето така се. Чуя се посреща с кошките. И ето тук е крайци. Те и тук да се прасетата, що да е. Ще има на едно място. За кокошките не ми трябва място. Според мен. И че забравям как ще го направи съдразня. Така, вече остана да се намери, да направя покрива и да се намери животно. Значи за сега това от мен и до скоро.